По данни от турски регистри, нашето село съществува, всъщност то съществува от по-отдавна, но в регистрите е посочено годината 1430. Името на селото ни идва от един младеж, който се е казал Нено или Нино. След безчинствата в печената черква, той се отделя, отива от другата страна на реката, започва да води самостоятелен живот, става с голяма брада, като звер. И хората го приличавали на звери, казва и звер Нено, видяхме го, той ще дойде и ще отмъсти за понесените загуби от местното население. И така посвено от звер Нено, звер Нино и до наше време идва зверино. Селото се намира на едно прекрасно място, наречено Искърско дефиле. На 20 км е от общинския град Мездра и на около 35 от областния Враца. И в другата посока вече нагоре, около 70 км от град София и столицата на България. А тая картина лично аз я изработих преди 3 години в чест на нашия 20 годишен юбилей. Това е дървото на живота на клуба. За мен е чест и удоволствие да работя за хората от Зверино. Благотворителни събрани от тук, от нас, от всички хора, които идват, пакети. Носиме на хората инвалиди и на хората изпаднали в беда. Трябва да разчупим питката за днешния празник. Архангелов ден. Нека да ни е честит празник и първо да почерпим нашия кмет. Благодаря, честит празник на всички. Всички да бъдем живи и здрави. Да, нека си вземе. Благодаря, жив и здрав до 100 години. Аз имам договор с Него Боже да изкарам още 120. Работила съм в завод за контактни елементи и по градините, дом, работа и сега си върша. Имам 6 правнука и сега помагам и на бебе. И ги много обичам. Гледам в градината, зеле съм съдила, пипер, домати, зелен боб 2 пъти сада, поливам краставици, лук, от всичко какво се сади, всичко съм съдила. Интересен ми е живота в селото. Интересен ми е живота и в клуба, защото в клуба просто се разтоварваме и разбираме, че имаме още години за живот. Тук честваме рождени дни, честваме именни дни, празниците на селото. Младите хора уважават ни и желаят да идват. Младите не са мързеливи, но са само на телефоните и щракат напред-назад. Харесва ми Зверино, хората и млади и стари, винаги сме на ниво.
Да си кмет, хората го приемат като нещо много голямо нещо. Аз го приемам като вид ангажимент. Ангажимент към хората, че съм поел нещо дадено, нещо да се случи някъде. И просто това ми беше идеята. Вече втори мандат карам кмет на село Зверино, като най-голямото село в община Мездра с около 1400 жителя. Доста млади хора има в селото, но има и хора, от младите, които вече емигрират, търсят друг по-добър начин на живот, на смисъл такъв ще кажа, защото аз съм бил в чужбина, отиват на уреденото, на готовото с една дума, отиваш и казваш, тук е прекрасно. Да, е прекрасно, ама ти там не си вложил нищо за него. Реално погледнато тук в селата, за мен лично си ми е най-добре тук. Имаме детска градина с около 60 деца, като в смисъл това е похвално за селото, разбира се. И училище до 12 клас, средно с около 180 деца. Повечето са местни от Зверино и съседните села, пак казвам, ние тук сме като един център на съседните села и Игнатица, Оселна, Елисейна, всичките други деца учат тук в нашето училище, което пак е добре за селото. Историята на нашето училище е много богата. То е основано през 1879 година, една година след освобождението. През годините има различни профили, профил технологичен, профил предприемачество е в момента. В училището учат 171 ученици. Участваме в много национални програми и проекти. Имаме изградени 3 компютърни кабинета и 1 STEM кабинет. Децата са будни и ученолюбиви. Наградите са най-вече от профил предприемачество. Спечелиха проект, с който стигнаха и до Брюксел. Имаме и клуб от доброволци, които участват в Български младежки червен кръст. Други награди, които сме печелили, са от футбола, от спорта най-вече, изобразителното изкуство и други. Имаме клубове към приобщаващото образование. Те са 5 на брой. Клуб шах, клуб по роботика, клуб новите елементи, клуб арт, работилница и технологии. Също така и към националната програма изкуствата и спорта имаме волейбол, футбол, танци на народите и една вокална група. Родителите са част от нашият екип и ни помагат във всяка една инициатива, било с материали или парични средства. И се надявам това да остане и занапред така, за да бъде бъдещето на децата ни по-хубаво. На трети коловоз пристига бърз влак за София. В ЖП гара Зверино работя от 1989 година. Започнах като ръководител движение. Завършил съм висшето транспортно училище Тодор Каблешков и от 1989 година до днес работя в ЖП гара Зверино. Дядо ми беше железничар, работеше в ЖП гара Враца и оттам аз си харесах тази професия и постъпих във висшето транспортно училище, завърших и започнах работата като железничар. Гарата ни е построена 1930 година. Първоначално е била използвана за товаро-разтоварна дейност, като предимно са товарени трупи и дърва за огрев от местното население. След това е започнали да спират и пътнически влакове и предимно в днешно време обслугваме пътникопотока на селата Зверино, Оселна и Игнатица. По принцип пътниците повечето са ни сутрин. Трудности има постоянно, но те са разрешими. Да речеме с закъсняване на някой влак. Хората от населеното място на село Зверино предпочитат да пътуват предимно с влак, отколкото с автомобили. Мечтата ми беше да стана железничар, да се развия и аз мечтата съм си я постигнал. Тази лоза е вече с
над 20 години. Лозата е сорт Супер Рам Булгар. Няма лоша година за нея. Всяка година ражда обилен плод с грозде. Нашата мечта и борбата ни с кмета е да се развие повече промишлеността в самото село, за да може да има работа за хората, за да останат повечето хора в населеното место. Баща ми беше акордеонист, гадолар. Брат ми занимаваше се с ковано желязо. Общо взето рода ни беше майсторски. И от самото детство, от вечерно време, след вечера, като се нахраниме, татко хваща акордеона и започва да свири хора. Майка ни хваща за ръцете с брат ми и започваме да играем. Татко непрекъснато пътуваше с читалищата, ходеше по фестивали и винаги е присъствало шевицата, хорото, всичко, което е българско. От 10 години насам толкова беше ми интересно как точно става тая шевица. Като отида на тия фестивали, ама така изглеждат хубави, ама как става, как слиза до там, къде се правят, кой ги прави. И вече с техниката, която всички имаме, започнах да чета, да търся. Оказа се, че има код шевицата, оказа се, че има писменост и още по-интересно ми ставаше и още по-интересно. И започнах да се занимавам с нея, с всеки един детайл от нея, така елбетица, канатица, откъде идва, какво става и какво може и как се прави. В началото започнах с едни магнитчета, после реших да изработвам ризи, защото най-хубавото нещо е, като имаш риза и който има риза от баба и от дедо, или носия, което в миналото във всяка къща е имала, всяка баба е изработила, за всяка дъщеря и снаха и за внуци. Сега в днешно време малко тая част е позанемарена. Привличаме и изработката на картини, и изработка на колани, бижута съвременни, които носят силата на шевицата. Шевицата тя защитава човека, особено ризата, се е изработвала в миналото, за да предпазва човека от злите сили. И за това се шие по отворите, там дето влизат на ръкавите, долу на полите и горе по биетата. Всеки символ е направен за хармония, за здраве, за просперитет на къщата, за добро и да пази от всяко зло. Тези ризи съм ги изработила за
децата ми. Това е за зет ми, това е за снаха ми, това е за дъщеря ми, за внучка ми, за сина ми. Имам още да изработвам, защото имам още една внучка. Това е пчелата. Знаем всички, че тя е основна за нашия живот. Цветята са красиви винаги и привличат погледа. И така лошите очи се заплитат в цветята и предпазват този, който носи носият. Това е елбетица. Шевицата пак е от Видинския край, от северо-западния тук наш край. Тя означава мир, хармония, благоденствие. Това са 8-те посоки на света. Най-често хората търсят и изпращат за в чужбина, защото те там най-много милеят за България и нещо мило родно, като шевицата, им носи топлината и това е най-хубавия подарък, който могат да получат от България. Защото шевицата е лек за душата. Да даде Бог здраве, сила и живот, изписано на глаголица. Децата към Българския червен кръст, към училището са доста дейни и поради тази причина преди около 4-5 години, в началото точно на първия ми мандат, решихме с тях взаимно да направим един коледен базар. Помагаме на хора, които имат нужда. Миналата година помогнахме на едно детенце от нашото село болно. Около 30 000 лева за 2 часа сме събрали в подкрепа на семейството. По-миналата година пак на едно момче от Враца сме помогнали с финансови средства. А първата година беше на хората от селото сме помагали. Са лошите моменти в селото, когато хората се обединяват и са единни, за което аз мога да им благодаря само. Тук на тази тераса е идвал и е писал свои произведения патриарха на българската литература Иван Вазов. На тази тераса е написал Крепалото бие, една българка. В манастира има Вазов кът с негови произведения. Гордеем се, че живеем в Зверино. Будно село с патриотичен дух и богат културен живот, който се дължи на нашата съвместна работа между кметство, читалище, училище, детска градина, пенсионерски клуб, на подкрепата на община Мездра, но най-вече на активното участие на жителите на село Зверино, на нашата задружност, на нашите обединени усилия да се включваме във всички инициативи. Читалище Факел има доста богата и разнообразна художествена самодейност. Мъжка фолклорна група Змей Горянин, женска фолклорна група Плетеница, група за възстановки, художествен творчески клуб Факел, който обединява местните писатели, художници и фотографи, автентична лазарска група, автентична коледарска група, клуб Ръкоделие и музикална школа Факел. Ре! Това са малка част от учениците на музикална школа Факел, село Зверино. Тук са само 4, а в нашата школа се обучават 14 деца. И ние, разбира се, че ние работим самостоятелно с всяко едно дете, но за коледния концерт искаме да зарадваме родителите и приятелите. След малко финал. Сега. Това е инструментална версия на популярната мелодия "Три желания". Библиотеката към Народно читалище Факел имаме 15 300 библиотечни тома.
Имаме новосъздаден детски отдел, гостуват ни писатели, както представяме и творчеството на местните творци. През 2017 година дадохме началото на регионален фолклорен фестивал Змей Горянин, който на следващата година вече се разрасна в национален, като ежегодно на сцената на фестивала се изявяват над 500 самодейци от цялата страна. А акцент в фестивала е възстановка на историческите събития от 1876 година по преминаване на Ботевите четници с командир Никола Войновски през село Зверино. За развитие на селския туризъм направихме една хубава екопътека, маркирахме и потока на туристи вече събота и неделя, нали, говориме в пролетното време, когато е по-активна водата. На ден може би минават около 100 човека, събота и неделя говориме, нали. И отделно сега стартира една програма чрез Врачански Балкан, в която ние сме дейни там, пак да може да се случи нещо относно нас ни интересува, нали, местността Бигоре и водопада. Имаме създадени от 2000-та година до сега вече развитие от един басейн до 7 басейна. Басейна разполага и с къмпинг зона, в която може да отседнете с кемпер. Има и доста къщи за гости, хотел имаме, бензиностанция, аптека. Ние сме едно от малкото села в, може би, не знам, и в България дори, с което имаме 3 GP-та, в смисъл 3 лични лекари и стоматолог, който работи. Според мен трябва да има за селските райони държавна политика, да се помогне и пак да стане това възстановяване на селото, което беше. Селото може да се развива към туризъм. При нас идват хора от цялата страна, заради чистия въздух и за красивата природа. Сега ще ви направя традиционния качамак, който в Зверино, без него не можем да посрещаме гости. Преди години са минали през Зверино Ботевите четници, посрещнати, нахранени, напоени, преоблечени и изпратени през река Искър да заминат за към Ботевград, единственото село, което не е убит нито един четник и не е предаден. Първо трябва да заври водата. Една лъжичка сол и започвам с брашното, което предварително е пресято. Слагам по-малко и бъркам, за да не остане на вълки, му казваме ние. Така журуляка, с него си правим и коприва. А в Зверино си пък и запичаме, така ще го сварим качамака и после с сирене и масло или пръшки си го запичаме във фурната, пак става много хубав. Предаваме традициите от майка на дъщеря, от баба на внучка и така върви. Така. По-рано възрастните хора са правили качамака по 2 човека. А едно време семействата бяха много по-задружни от сега. Започне човек да прави къща. Без да викаш, никой, всичките идват и започват да помагат. Сега махам качамака от огъня, оставям го на дъската, която предварително съм измила и подсушила. И ще го разкараме. Имам си специална сол, с която разкарвам качамака, да стане, да го режем на филийки. Разкарва се, дано да е станал вкусен. И сега ще направя едно гнездо, в което ще сложа бучка масълце. Кой иска от маслото да си топи с качамака, а кой иска с сирене. Слагаме маслото и е готово. Разкошене. Хората в селото са гостоприемни. По принцип са трудолюбиви хората. Хората от Зверино са много дружелюбни, ама много. Хората при нас са много гостоприемни и много трудолюбиви. Уважават всички външни, които идват и ги посрещат добре.